Здравейте, уважаеми зрители, това е коментарът. Свидетели сме на безпрецедентен конфликт между най-овластения човек на планетата, президента на Съединените американски щати Доналд Тръмп и част от най-влиятелните световни медии, каквито са телевизиите CNN и NBC, и два от най-високотиражните вестници, New York Times и Washington Post. Те обвиняват Тръмп, че тотално е загърбил принципите и ценностите на демокрацията. Той ги обвинява, че с фалшиви новини се опитва да дискредитират неговото управление. Действително ли настъпва нов момент в отношенията между политици и медии? Безпрецедентен ли е този случай или просто добре забравено старо? Това са част от темите, които ще коментира за вас професор Добрин Добрев. Здравей и добре дошъл. Благодаря. Фалшивите новини е една от последните теми, които разтърсват отношенията между властимащи и медии. В България също тече една интересна предизборна кампания. За какво говорим? Това е една ситуация, която най-вероятно ще доведе до рязка промяна на отношенията между ползватели на медии и самите медии. Кризата напоследък е свързана не само с фалшивите новини, но и с нарушаване на закона от много авторитетни медии, чрез подслушване на интересни за тях лица. В Англия този случай миналата година беше много сериозно дискутиран и в цялата световна медийна общност. Почти беше фалирала една голяма медийна група заради това, успяха да я спасят, но участниците в системата за подслушване на интересни за тях лица бяха уволнени, подсъдими и авторитета на медиите е силно разклатен. Имам предвид авторитета на така наречените класически медии. Вестници, списания, телевизия, радио. Това се съчетава с още един много важен момент. Некласическите медии, каквито са вече интернет медиите, включително и до някъде онова, което ние наричаме литература, което започва да функционира като медии, защото много често и литературни текстове, и кинопродукти започват да функционират като медии. Знаем и за тия филми, които излязоха насочени срещу един или друг политик в щатите. И това е не само там, но и в България има няколко такива примера, особено с документални филми. Така че оказва се, че класическите медии в момента може би са в тежка криза и не е изключено от сблъсъка между тия медии, които са със стар авторитет, бих казал, но този авторитет може би вече започва да се разклаща от общото недоверие към медиите. И президента Тръмп ще покаже на къде върви изобщо медийното пространство. Все повече анализатори твърдят, че авторитетността на класическите медии пада. И тук бих искал да обърна внимание на един много интересен факт, едно изследване, което е проведено не само в западни страни, но и на Балканите, в частност и в Сърбия е провеждано това изследване. Оказва се, че допреди няколко години медийният дял на вестниците е бил значителен. От последните 5 години той започва рязко да спада, като според респондентите на това изследване, т.е. според запитаните, те получават информация главно от телевизията. Това са отговорили 75% от запитаните, като вестниците имат дял информационен под 10%, което показва, че вестниците на хартиен носител практически са мъртви. И това и в българската ситуация може да бъде наблюдавано. Все повече се върви към вестници в електронен носител, но и те започват да губят авторитет. Има едно изследване, според което голяма част от сайтовете в България вече са с тотално сринат авторитет. И
те по-скоро са посещаване, за да разбере читателя на тия сайтове на какво да не вярва. Няма да ги споменавам тия сайтове, те са десетина, те са откровенно пропагандни и в тях се прокарва не само бизнес интереса на една фигура, тя е на семейство определено, но и на една чужда държава. Именно поради тази причина тези сайтове вече не могат да правят внушения, както да кажем, преди 2 или 3 години. И рано или късно те ще загубят своята функционалност. Тоест хората започнаха да гледат на много от медийните продукти, така както на времето ние гледахме на вестник Работническо дело. Четяхме го, за да разберем истината, т.е. четяхме го наобратно, между редовете, както се казва. Точно така. В момента се случва същото с тези медии, които са загубили авторитета си пред получаващите информация. И фактически може да се каже, че много малки електронни медии имат много по-голям авторитет от тези, които са с много посещения, но тия посещения не са ефективни. Пак повтарям, това са посещения на хора, които искат да видят как пропагандната машина действа и които да си направят изводи в каква посока върви интереса на една група, която няма публичен интерес. Публичен авторитет, извинявам се. И тук искам да обърна внимание на следното. Медиите са се появили като технология в дълбока древност. Значи още в древността глашатаите са изпълнявали функцията на медия. Те са съобщавали новините, после в Древен Рим се появяват вестниците, които са всъщност укачени съобщения на стените на публични места. И същинският съвременен вестник се появява през 17 век като един от най-интересните продуценти на вестници и така автори също така е известният писател Даниел Дефо, автора на Робинзон Крузо, който освен издател на вестник и писател е и кралски шпионин в борбата на протестантската общност срещу католицизма. Така че още тогава вестниците са започнали да функционират като пропагандни така артефакти, т.е. Като технология за прокарване на една определена политическа линия. И именно поради тая причина всеки, който твърди, че медиите са обективни, всъщност се заблуждава. Медиите носят определен субективен елемент. И фактически отразяват нечий интерес. Обективна медия е оксиморон, според мен. Тоест, между двете думи има противоречие. Медията до голяма степен е свързана с издателя си, с собственика си, ако тя е продукт на някаква партия с партията, ако е национална медия с интересите на нацията и това, което съобщи, да кажем, националното радио в една от две воюващи държави, напълно ще противоречи на съобщението на съседната държава, т.е. медията в кризисни ситуации започва да играе ролята на пропагандна машина. Хубавото е, че съвременните ползватели на медии вече са наясно, че трябва винаги да подхождат критично. Все по-малко са хората, които казват, казаха го по телевизията, значи е верно. Това са главно хора над моята възраст и те все още живеят с идеята, че има официална истина, която е независима от тия, които я съобщават. За съжаление, все повече функционирането на медията е свързано с лични пристрастия. И тук искам да кажа, няма нищо лошо в това един медиен човек да има лични пристрастия, да ги представя,
Но е хубаво той ясно да заяви, че това е негова лична позиция. И има специални правила в това отношение, особено в големите медии в Англия, например, където много ясно се казва кога можеш да представяш нещата така, както си ги наблюдавал. Не казвам такива каквито са, защото дори един оператор може до някъде чрез ъгъла към събитията да даде определена трактовка на представените събития. Например, едно разкривено лице на уважаван човек може да го дискредитира и оператора по този начин може да създаде съвършенно различен интерпретативен ъгъл към обекта. Или да кажем, както случая с Петър Младенов и прочутата фраза «Нека да дойдат танковете». Това пак е един момент, който беше спорен, тълкуван дълго време и той е пак свързан с функцията на този, който записва събитието. Така че субективният момент винаги го има и се връщам към проблема Тръмп медии. Аз наблюдавам с голямо любопитство какво се случва. В момента Тръмп и неговия медиен съвет, експертите, които му помагат, са тръгнали на тотална война срещу медиите. И понеже се оказа, че Тръмп не е съвсем елементарен човек, както се опитваха да го показват, а има доста здрав смисъл, самия факт, че е толкова богат, показва, че явно има някакви качества. Не ми е симпатичен определено, но при всички случаи това не е случайен човек. И факта, че е тръгнал на такава война срещу официални медии, показва, че вече навлизаме в нов етап, когато вестник не може да убие политик. Нали? Знаете прочутата фраза, за мухата, че и за политик. Мухата и политик вече не е така. Значи, вече е много трудно вестника да убие политик, ако използва нечестни средства и фалшиви новини. Прокуратурата може да убие политик или да създаде ситуация, която е кризисна. Типичен пример е Костин Брод. До момента, в който се намеси прокуратурата, всичко беше в сферата на това е черен пиар. Много малко хора вярваха, че има нещо. Когато прокуратурата обаче излезе с съобщение, че проверяват, че има съмнение, ГЕРБ загуби поне 250 000 гласа от това. После се оказа, че това е кьорфишек. Обаче прокуратурата запази в този етап страната на как да кажа, на създаващите кризата и слугува на тия, които създадоха кризата. Сега вече мога да кажа, че българската прокуратура след редица гафове не се ползва и с толкова голям авторитет. Сега това безразборно повдигане на дела срещу политици, бомбастични съобщения, да, бомбастичните съобщения ще започнат да лишават и прокуратурата от авторитет. И дано главният прокурор и неговите съветници го разберат, че би трябвало много внимателно да се действа, защото страна като България има нужда от извънредно висок авторитет на съдебната власт и на прокуратурата, която ми е трудно да отнеса към съдебната власт, поради това, че много малко останаха авторитетите в нашата страна. Връщам се към медиите. В момента най-авторитетни медии са тези, които представят лично мнение на средностатистическия потребител на електронното пространство. Това са групите в мрежите, дали ще бъде Фейсбук, дали ще бъде Twitter. На 1200 са вече социалните системи. Така, като
Много интересни са така наречените пресечки между съответните групи, които се правят от хора, които са вътре в бранша на електронната индустрия. И може да се каже, че новите авторитети вече не са толкова журналистите, дори специалността журналистика, според мен постепенно ще отмре. А това са така наречените посредници в публичното пространство, които само ретранслират мнения. Все повече се наблюдава, например, как вестници публикуват лични мнения, интересни лични мнения от блогове на конкретни личности. Съвсем скоро видях, например, че нашия колега доцент Юри Проданов е представен по такъв начин. От един блог от Редута е представен в 24 часа с едно много интересно мнение, много добре написано в негов стил, което показва, че ние вървим вече към разрушаване на класическата медийна структура. В сферата на телевизията все повече се върви към облачна телевизия, към тайминга и така нататък. Същото ще стане и с чисто печатните текстове, според мен. Като постепенно големите медийни групи ще се трансформират по-скоро в гнезда за среща на личности и лични мнения. И започва вече да се променя функционирането и на, как да кажа, на дискусията в обществото. Тя престава да бъде дискусия между медии и между медии и публични личности и се превръща в дискусия на свободни социални фигури. И според мен Тръмп е напипал или неговите съветници са напипали тази ситуация и са решили, че могат да играят ва-банк, че сега е момента да се обявят срещу големи медии, които са със стара слава и може би вървим към това, както рухна Метро Голдуин Майер и го разпродадоха и в момента го въртят на бит пазар. Филмите всичките вървят почти безплатно по различни канали. По същия начин най-вероятно и големите медии ще започнат да губят авторитет, да губят функционалност и ако не се претрансформират в друг тип медии, нещата ще се променят. Сега, доколко е успешна тази стратегия на екипа на Тръмп, не мога да преценя, но ми се струва, че Тръмп изобщо не се интересува от част от американското общество, която владее точно сферата на изкуството и медиите. Те не са негови гласоподаватели. Или много малко от тях са негови гласоподаватели. Негови гласоподаватели са средностатистическите американци, главно европейди, т.е. от белата раса, с не високо образование, но не и неграмотни, сравнително добре поставени. Това са хората, които избраха Тръмп. Искам да ти подкрепя извода. Излязаха онзи ден публикации за социологическите изследвания, общественото мнение в Съединените щати. То преобладава в полза на Тръмп срещу медиите. Това, което казваш, ще се потвърждава и от социометрията. Медиите сами си, как да кажа, сами си създадоха проблемите, защото в последното десетилетие медиите все повече се превърнаха от медии в инструмент за прокарване на бизнес политики и друг вид интереси. Те се превърнаха в лобистки плакати. Особено в България това е факт. Не случайно, фактически е жизнена само една медийна група, която е жизнена благодарение на парите, които се наливат там.
Но безкрайно няма да продължи това нещо. И освен това, искам да обърна внимание на още нещо. Политическите партии, които не се обърнат към новия тип медии и не използват нов тип стратегии, са обречени. Това основните политически партии го разбраха, но пак използват новия тип медии по един класически начин, с лични туитове, с изявления във Фейсбук и така нататък, а не използват мрежите. В момента партията, която използва мрежите, според мен много бързо ще избуе и ще привлече всички, главно млади и образовани хора към себе си, и това много добре го разбират в тия среди. Значи, моята прогноза е, че партията, която успее да създаде мрежов актив, а не класически партиен актив, до сега се говореше, че структурите правят партията и успеха. Няма ли мрежов актив една партия, тя постепенно ще започне да гасне. Сега, мога да направя един анализ. Мрежовият актив на БСП е много тънък, защото младежите, образованите младежи са много малко в тая партия, или не са много малко, това е партия с много голям членски състав, но процентно към гласоподавателите на БСП те са малък процент. И ако БСП не направи много активна кампания, за да увеличи този мрежов актив, тук говоря като експерт, ще има проблеми. При ГЕРБ ситуацията е същата, но поради друга причина. Значи, основната част от гласоподавателите на ГЕРБ са активни хора, главно от средната класа, които обаче все още не са свикнали да са потопени в мрежите. И там отново мога да кажа, че силно потопените в мрежите членове на ГЕРБ горе-долу съответстват на членовете на БСП. Само, че перспективата там е по-добра, защото един човек от средната класа, добре образован, много бързо може да бъде вкаран в мрежата. Докато един пенсионер като мен, който, хайде, аз работя в мрежата, но който никога не е работил в мрежата, много трудно може да бъде вкаран в мрежата и да бъде част от тая мрежа, която да осъществява партийната работа. Тоест вече партийната работа няма да се осъществява в клубове, както до сега, по места. Тя основно ще бъде осъществявана в мрежата. И това се случи в много страни. Между другото, моята прогноза е, че все повече ще успяват партии, които поставят основен акцент върху мрежата и върху контактите в мрежата. Прави ми впечатление в Румъния, например, какво става. Това, което се случи като реакция срещу указа на правителството там за намаляване на подсъдността, беше резултат на много силна мрежова работа. В момента обаче в България наблюдавам, ето върви изборна кампания, класически диспути, клипове, представения, говорещи глави. Значи не мога да разбера как тия хора не са се усетили, че това е ужасно демодирано. И то повече няма да има ефект в следващите години. Затова казвам, понеже сме и в такава ситуация, нали, в кампания, че е много хубаво зрителите да наблюдават коя партия какво прави, как го прави, за да могат да прогнозират на къде ще вървят съответните партии. Струва ми се, че в момента две малки партии работят точно в тая посока и моята прогноза е, че те постепенно ще започнат да се разширяват мрежи. Да, и в момента според социолозите вече има доста повече подкрепа, отколкото предполагаха. Още повече са партии, деца казва, на месеци. Значи точно това е любопитното. Оказва се, че мрежата първо е лишена от въздействието на
корпоративен интерес. Лично, там не е възможно. Няма как, да. В мрежата много бързо проличава фалша. И когато мрежата е от равнопоставени личности, тя е изключително ефективна. Докато другия тип медии, където няма фидбек, обратна връзка, или където той е селектиран, да кажем, телефон в студиото или писма на зрителите, те са вече толкова демодирани при тая нова ситуация, че е много трудно да въздействаш на публиката, която е под 40 години. А ние вече се отиваме. Но тук има, още един проблем. Говорим за класическите медии, за това, че те вече са загубили възможностите да влияят, защото влиянието им не е обективно. Той е подчинено на чужди интереси, както казваш ти. А платените тролове в мрежите? Това не е ли подобен проблем? Да, така е. Все по-малко платените тролове могат да влияят. Те до така степен са се демаскирали. Значи, ефектът почва да става обратен от такива тролове. Най-интересното е, че има различни технологии. По-нискоинтелигентните ползватели на мрежата чрез платени тролове използват, да кажем, 10 трола с всеки с отделно IP. По-умните си създават генератор на IP адреси и един трол пише от името на 10 души и им излиза много по-евтино и не могат да засекат, че един и същ човек, освен ако не направят контент анализ, т.е. анализ на езика, на структурата на изказванията. За съжаление на тия хора обаче, които плащат за тролове, ефективността все повече спада. Може да се каже, че ефекта не само, че не е положителен, но почва да става отрицателен. Колкото по-малко се реагира на мрежата, аз, например, почти избягвам да чета коментарни части, само когато ми се наложи служебно, защото мога да прогнозирам след кой коментар какво ще излезе, какви технологии вървят, по какъв начин се опитват да дискредитират хората. Много е любопитно, например, в различните страни, как върви дискредитацията. В България, ако пишат за някого, че е крадец, е 50 на 50, че може да се повлияе. Защото българина продължава да мисли като байгано, хитро момченце излезе и излага толкова с хора. Браво! Нали? Браво, точно браво. Така. В България обаче, ако пишат за някой, че е хомосексуалист, могат да му смъкнат рейтинга. Във Франция обаче обратно ще му дигнат рейтинга. Тоест, самата национална психология е специфична в това отношение, но в един момент се оказва, че дори когато се опиташ някого да уязвиш, т.е. с лъжи става въпрос, значи ако той е убил майка си и баща си и съобщиш, че го е направил, това не е лъжа и това подлежи на проверка, но ако пишеш, че е изял децата си, нали, децата му са живи, или че сестра му си купува кифлички, а пък тя изобщо не яде хляб заради глутена, значи това е лъжа. Оказва се, че хората вече са толкова обръгнали на всичко това, че много лесно различават лъжата от истината. И фактически може да се каже, че парите там са все едно хвърлени в канала, а големи пари дават някои партии. Това означава ли, че по аналогия с казаното от Френсис Фукуяма, че вече е дошъл края на историята, защото капитализма в своя либерален вариант е върха на човешката цивилизация, че това е края на класическите медии и че някой друг трябва да изпълнява тия много важни за обществото функции, да информира, да бъде коректив и така нататък, обективен? Значи, този, който информира, е самия потребител на медиите. Той информира за себе си, за кръга около себе си. Говоря за бъдещето, сега все още не е така. Класическите медии, може би, ще останат под някаква форма на дискусионна стая. Както сега се казва, нали? Чат-раум. Тоест,
пак ще останат, защото все пак дискусията трябва да бъде направлявана от един гъвкав остър ум, който да задава въпроси, който да поставя дилема, защото иначе дискусията се изражда в обмен на мнения, без да се канализира. Най-вероятно медиите ще останат, но те ще придобият класическите, имам предвид, съвършено друг вид. Сигурен съм, че вестниците във вида, в който съществуват днеска, ще останат само като рекламни вестници. Тоест, вестници, да кажем, позванете, имаше един вестник, където само реклами са. Между другото, вестник Шуменска заря затова оживя толкова години, защото и той има много сериозен рекламен блок. Точно. И това го спаси. Всички други вестници наоколо умряха. Да са живи и здрави редакторите в Шуменска заря, да продължат. Всички имаме интерес да вестника да остане. Да, но това е, което го спаси. Някой умен човек на времето е решил, че и малките обяви, и големите обяви са източник на, как да кажа, на оживяване на вестника. Добре. Що се отнася до радиостанциите, според мен ще останат само радиостанциите за пътуващи. Няма как да няма. Но това вече е факт, според мен. И радиостанции, може би, за работещи, които с ръцете, които могат да слушат. Тоест ще останат такъв тип радиостанции с кратки новини и повече музика. Благодаря ти много за този разговор. Не бяхме предвидели, не беше възможно, но ще коментираме след изборите. Аз ще искам да чуя твоето мнение и нашите зрители също. Доколко социолозите също повлияха заедно с фалшивите новини на медиите върху резултатите от изборите. Мисля, че това също е интересна тема, която е обект на твои научни изследвания, би могла да кажеш много. Благодаря ти още един път. Успех и приятна работа. Благодаря ви, уважаеми зрители, че отново ни гледахте от екипа на нашето предаване. Приятна вечер, довиждане. Останете с нашата програма.